И здравейте хора, днеска това видео го правя, за да ви кажа, че днеска в 10 часа ще качвам видео на Bed Wars. И сега, за да има не само е това, ще ви покажа как правя този паркур, който ще е доста труден. Както виждате, имам и претенденти, които ми пречат да правим тунту. Бега, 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 тун. Сега ще направя 360, гледайте, просто гледайте. Абе, бега, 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 бега. Да, си спаяци се казват, само да ви кажа. Защото са като спая. Все те преследват. Сега ще ги убия те. Е така. Why? Защо спли? Япинг. Why use япинг? Яп. Така. How they are not dead? Dead. Япинг. Бега. И това беше от днеска за видеото. Айде.